Здравейте! Разследваща полицайка е задържана при специализирана акция на прокуратурата в Благоевград. По думите на министъра на вътрешните работи Младен Маринов има данни, че служителката е изнасяла нерегламентирана информация. Фелдшери и лекарски асистенти излязоха на протест пред Министерството на здравеопазването. От сдружението посочват, че решението за протеста е вследствие на игнорирането от страна на министър Ананиев на техните предложения за срещи и диалог. Ракетно нападение било извършено срещу Израел от ивицата Газа. От нападението е улучена жилищна сграда и има данни за най-малко 6 ранени. Тези още новини четете в сайта на Информ.